В днешното видео ще говорим за един филм, който много нашумява в последно време, именно Агенти на времето, Васил Левски. Този филм е специален не само с уникалната концепция, която има за себе си, така и с това, че е направен изцяло единствено от изкуствен интелект. И е направен от известните български творци Ципо и Слаш, известни с шедьовъри като Русалки и Мърдабой с филма. В днешното видео ще говорим не толкова дали е дисреспектфул за историческите фигури, които се засягат в него, по-скоро за това дали трябва изкуствен интелект да се използва в изкуството и до каква степен. Искам да кажа, че това е моето мнение и ще се радвам в коментарите да оформим една дискусия, като в края на клипа ще покажа и мнения на хора от Discord, които също попитаха. Преди да започнем обаче, нека видим какво прави едно изкуство ценно. Според мен това са историята или времето за създаване, самия детайл включен в изкуството, както и субективната преценка на индивида, който го тълкува. Например, една от най-скъпо оценените и продавани картини на света е Спасителят на света на Да Винчи. И лично за мен тази картина, искам да кажа лично за мен, дисклеймър, не е направена по най-добрия начин. Имам предвид, дайте на някой човек, който в момента рисува и се занимава с изобразено изкуство, ще направи много по-добри пропорции, цветовете ще са по-ярки, ще изглежда по-добре според мен. И пак, това е само лично мнение. Но тази картина има история за себе си. Тя е свързана с изгубването и след това била преоткрита. Говори се за кражба. Какви ли не неща са се случвали на тази картина и това я прави толкова ценна. Самата история зад нея кара нас хората да виждаме нейната специалност. Не в самата картина, ами в историята, която я заогражда. И също така авторът играе доста важна роля, защото това е Да Винчи, колкото и да не харесваме някои картини на Да Винчи, няма как да кажем, че той не е един от най-великите художници, стъпвали по тази земя. Друг пример за ценно изкуство, който мога да дам и е леко контравършъл, са видеята на MrBeast, които макар и да са 30-40 минутни, има толкова много вложени усилия в тях, пари, време, хора, които участват, че те карат да се чувстваш специален. Това видео е направено специално за теб, за да можеш да си го пуснеш. Има супер много ресурси вложени в това нещо, който според мен кара видеята на MrBeast да са толкова специални. И тук още един дисклеймър, да не говоря изцяло за всички видеа, защото особено напоследък той започна да се копира много, но може би преди 3-4 години, когато започна да прохожда този негов стил, тогава бих казал, че това важеше за видеята, които прави. Като погледнем Агенти на времето обаче, нито виждаме много вложени усилия в него, нито виждаме време, което е от него. Това е просто един AI swap. Ако не ви е познат думата swap, това е посредством направено съдържание, за да се спечелят пари или гледания, който буквално е направен само за пари и за гледане. Защото кой не би гледал филм исторически за България, особено ако е над 40 и има деца и иска да ги заведе на нещо. Това е перфектно, да. Обаче е AI. Можем да видим от самия трейлър, като имайте преди, че трейлъра би трябвало да е най-добрата част от филма и да се покаже най-доброто в него, че някои от героите седят по много странен и необикновен начин за нормалните хора. Героите са буквално Pixar копия, историята не изглежда нищо интересно. Репликите се разбират в повечето случаи, но има и такива, които какво за Бога казват това нещо. И пак, това е само трейлъра, това е момента, в който ти искаш да покажеш на света най-доброто от твоя филм, за да ги накараш да го гледат. Не изглежда като най-доброто от филма и ако това е най-доброто от филма, филмът ще е ужасен. Искам да бързо да отбележа един добър според мен пример за използване на AI, именно анимацията Angel Engine. Това е късометражна анимация, която се реализува в 30 секундни клипчета или по-малко. Самата анимация не е нещо insane, историята също е правена и преди, не е нещо открило топлата вода. Мен специалното нещо на Angel Engine, заради което ми харесва на мен, е комбинацията от времето, в което живеем и гледната точка на авторите и да направят цялото това нещо, защото анимацията, доколкото знам, започна да излиза, когато изкуственият интелект навлизаше и в момента все още излиза. Честно казвам, не съм гледал новите епизоди, чувам, че се е превърнало в поредното слоп нещо направено за пари, което ако е така тъпо,
Но първите епизоди на мен ми харесаха, защото бяха едно много добро огледало на обществото. Буквално виждаш анимация, която не е направена перфектно, но недостатъците я правят да е по-крипи и по-странна. И имаш музиката, която всеки ползва в TikTok, което според мен е някакъв вид огледало на обществото. Да, сигурно няма да е изкуство, което ще се запомни хиляди години напред, но една от идеите на изкуството е да е израз на историята, в която живеем, и според мен Angel Engine го прави по един, може би, по-микро начин, но мен ми харесва. И дойде момента, за който всички се събрахме. Трябва ли да се използва в изкуството или не? Основните мнения тук са, че прави хората по-мързеливи, че ги кара да не се стараят, губи човешкия фактор в изкуството, и аз съм съгласен с тези неща почти до край, но с една единствена забележка, че AI не е основната причина за това нещо. Моята теория е, че хората са си мързеливи по рождение и дори без AI могат да правят слаб неща, но това не значи, че трябва да заклеймяваме AI като инструмент за нещо, което задължително води до второ. По-скоро трябва да сме критични към това какво гледам. Ще ви дам още няколко примера за това нещо, за да ме разберете. Когато е започнала да излиза графичната анимация, анимацията на компютър, и е нямало нужда всеки един кадър да се рисува на ръка. Защо хората не са казали, че така се губи идеята? Защото след този момент да направиш анимация е станало много по-лесно и да, може би от тогавашна гледна точка е изглеждало, че е доста по-мързеливо от това да нарисуваш всеки един кадър на ръка. И честно казвам, първата дигитална анимация не изглежда като нещо, кой знае какво. Изглежда странно. Не е като нарисуваните от Дисни, дори аниме нарисуваните неща. Не е същото просто. И нещото, което искам да отбележа тук, е, че и до ден днешен имаме студия, които рисуват на ръка. Визирам примерно студио Ghibli, които са много добре разпознаваеми и рисуват на ръка. И това работи за тях. Хората гледат филмите им, те печелят достатъчно добре. Да, нямат CGI, нямат някакви инсейн битки, работи, но качеството може да бъде оценено от хората. Същото нещо можем да кажем и за 3D анимирането, защото ти можеш да сложиш два героя и да направиш къде да отидат и те просто да го направят. Да, няма да изглежда по най-добрия начин и със сигурност ще е слаб, но можеш да го направиш. Въпреки това никой не е забранил 3D анимирането. Има уникални 3D анимации като Arcade, като Spider-Man, които са направени с вкус и наистина са направени като изкуство. Да, не е нарисуван всеки кадър по кадър, защото това ще отнеме супер много време, но възможността да можеш да направиш движенията по-лесни е дал свобода на артистите да покажат други неща и да направят анимациите по-красиви, отколкото биха били, ако бяха нарисувани на ръка, примерно. Цялостната ми гледна точка е, че хората са креативни същества. И колкото повече свобода им дадеш от това да правят еднаква и повтаряща се работа, толкова по-креативни идеи можем ние да видим в творчеството на тези хора. И се надявам, наистина се надявам, че AI е ключа към това. Защото изключително много аниматори в момента не работят по собствени проекти. Те най-вероятно имат идеи в главата си, които искат да осъществят, но не всеки може да има студио с 20 човека, които 24 часа работят за него, взимат заплата и им плаща и да бъде успешен. AI обаче може да реши този проблем и ако не да даде на креаторите пълна свобода, то може поне да им даде шанса да направят опит. Защото ако в момента тръгна и искам да стартирам анимация без AI, аз със сигурност имам нужда от инвеститори. Тези инвеститори, за да повярват в мен, трябва да видят, че анимацията ми има някакво бъдеще, за да видят, че има бъдеще, трябва хората да покажат, че имат интерес, за да могат хората въобще да видят моята идея. Аз трябва да отделя от собственото си време, собствените си пари, за да направя тази анимация, и това няма нищо лошо да го направиш, но не всеки има времето и парите и възможността да направи нещо такова, вярвайки сляпо в идеята си. И след като изяснихме тези неща, какво можем всъщност да направим ние по този въпрос? Видях, че има анкети, които се попълват от хора, за да се забрани едва ли не AI филмите в киното, но къде слагаме границата, защото ако някой
филм използва AI за част от репликите или за примерно 2-3 кадъра, това говори ли се за AI филм или не? И защо ние бихме забранили нещо такова? Според мен нещо, което трябва да направим е просто да бъдем критични към изкуството, което гледаме, да разпространим, ако сме недоволни с нещо в социалните мрежи и да говорим, хора, просто да говорим. Защото ако никой не отиде да гледа този филм, най-вероятно втори няма да има. Но ако забраним този филм сега, утре може да забраним втори, трети, четвърти. Идеям, не искам да живеем в утопия, в която всичко е забранено и трябва да следваш точно определени граници. Защото на изкуството не трябва да се слагат граници, според мен. Един автор трябва да има пълното право да направи това, което смята за правилно, стига това да не вреди на обществото, разбира се, защото да, ти можеш да направиш много неща, но ако нещо не вреди според мен пряко на обществото, не бива да бъде забранявано. Ценно да отидеш в магазин, да не харесаш вкуса на дадена вафла и да искаш да я забраниш само защото не ти харесва по вкус. Да, ти можеш да забраниш, ако е вредна, ако прави някакви проблеми, но не защото не ти харесва вкуса. И сега нека разгледаме малко мнение от Discord. Трябва да правиш изкуство генерирано от AI никога. И то точно BG да правят това ирония над ирония. След което аз съм писал, че според мен е много радикално мнение и не мисля, че е само BG. Изкуството е хора да го правят. AI е да ти помага да измислиш нещо, да ти създаде график, но не да ти прави нещата. След което аз съм попитал, ако пишеш текста изкуство, нали? Тогава и ако напишеш какво е да направи по твоя идея, би следвало също да е. И Алекс ми е отговорил, AI е инструмент. Тук казваш, че би използвал AI за спидръннеш изкуство и тогава се губи смисъла. Ако ползваш AI да спидръннеш процеса на правене на изкуство, е окей. Първо да ти даде идея какво да напишеш или да напише кога, или да ти генерира референс снимка, от когато ще нарисуваш нещо друго. Но не трябва да заменя това. Иначе е слоп. То самата дефиниция на слоп е нещо с ниско effort и mass production. Тук съм съгласен с Алекс, че ако спидрънваш изкуство, то се губи смисъла в известна степен и не смятам пак, че трябва да се забрани AI, но единственото, с което може би не съм съгласен е, че AI трябва да ти дава идеи. Аз съм по-скоро на другата гледна точка, но тук по-скоро можем да видим сблъсък на мислене, защото по нещата, които Алекс казва, аз стигам до заключение, че той има предвид, че изкуството е по-скоро процеса на правене, докато за мен изкуството е по-скоро самата идея, която имаш и мисля, че е по-малко и от двете. Ако ползваш AI, автоматично нямаш единствените две неща, които трябва да се квалифицираш за артист. Skill and Creative Imagination, това е написал Скорпа. Според мен не е изцяло правилно това мнение, защото ти можеш да имаш скила да правиш неща и да използваш AI, за да създаде нещата, в които не си добър. Ако, примерно, аз съм уникален сторитейлър, но не мога да рисувам, мога да накарам AI да ми направи примерни картинки, които да използвам за историята ми. Да, сигурно няма да е добро, колкото ако е направено от човек, но смятам, че е някакъв компромисен вариант за това нещо и мисля, че не всяко изкуство е достатъчно перфектно, така че със сигурност има компромисни варианти в други изкуства, но не и в най-добрите. Creative Imagination, мисля, че Creative Imagination няма общо с това дали ще използваш AI или не. Ти можеш... сега, ако го накараш да си представи, да ти даде идея, тогава се губи Creative Imagination, но ако ти дадеш идеята на AI, ти пак имаш Creative Imagination, според мен. В заключение искам да кажа, че изкуството е субективно и най-вероятно винаги ще остане. Не трябва да бъде ограничавано, според мен трябва да се даде пълна свобода на автора и вече хората да преценят дали да го гледат или не, но не по-скоро на някакви обществени норми, а по-скоро на собствената си преценка, защото в крайна сметка всеки трябва да е индивидуален и да гледа това, което го кефи. Ако ви кефи филмът за Левски, отидете и го гледайте и подкрепете създателите. Ако не ги кефи, което най-вероятно е така, след като се цигнем на това видео, не го гледайте, кажете на приятели, че е траш според вас и просто не давайте пари на създателите, за да няма още такива проекти. Така че да, това ще е от това видео. Благодаря, че гледахте, бай-бай и до нови срещи!